че си не. Let's go, Flamen. Let's go. Ти вече си моето приятел, Дани. Не знам на него. То стой. Аз съм България. Окей. Каква е той? България. Let's go, той е моето приятел. София. То рече моето приятел. Така ли? Да, защото аз съм учила също. И той мисля, че ти си го. Твоите сте си твоето приятел. О, не, Дани. Ти като не рече твоето приятел. Дани, няма. Не, брат, няма да ответе. Darkness. Completo. Съм готови на камера? Не. Аз се обърках. Не. Нали съм нашия приятел? Stop it. Хайде да се отиваме някъде другата. Я се бягаме. Аз мисля да тук. Това е medium green. Earth green, не. Lime, не. Аз се обърках какъв цвят. Ето това аз мисля. Dark green, да, аз го намерих. Ау, колко хора ударят се. Какво пак? Да, я съм как героите ти победиха. Не. Аз да махам всичко друго. Само не да сме, Дани. Никога да... ти не може да... Не, ти сте спасял с тога. Ти сте спира с него. И аз те видам дали някъде появи се. Дани! Трусор! Колко хора? Нямаме 8 милиарда хора. Не знам как. Видя ли? Кой стига? Stop it. Sorry, you're the dark. Sorry, you're the darkness. Аз те пазам на сягане. Ня. Не. Не, тя left. Не. Той идва за мен. Тя е на тебе. Подвай. Ня. Тя е телепорт. Не, то може би е някъде. Не, ти пази, не. Пламен, бай PP1. Wait, ти може да телепорт. Така не. Дани, наби е този човек, казва се юзър. Но той е моето приятел. Ама Дани, то стана evil. Fake. Stop. Please stop.
Stop. Sorry, please stop it. Аз те ти лапчета. Чикав, къде е тя? Къде си? Wait, did it go to high one? Не. Тя е тука. Тя вече не отгоня. Аха, то няма място. Тя е малко да завлече. Да, ти тук седиш. Да стои тук. Не, Дани, ти пази нея. Па, ти искаш аз да бъдем по... Дани, ти гледа. И тя къде е тя? Аз виждам тя. Къде съм аз? Ня. О, здрасти, ня. No. Аз виждам. Ти опитваш да измамиш мене ли? Да, той ме опитва. Той опитва. А не виж... Къде е юзър? Не. Fall off the lamp. Дани е тук. О, ето тук, окей. Не, Дани. Ето тук. Дани, ето тук. Какво направи? Опси. Пак. Не, Това е ти му? Юзър умря. Да, защото... Не. Дани, аз те гледам къде си ти. Това е ти. Те подпил. Годис. Ти не види. Дани, аз виждам телепортирането. Къде се телепорт? Ти пазай нея, аз те тепо. Виждам. Къде съм аз? Не! Ня! Къде съм аз? Не! Аз падах. Може би телепорт много пъти. Аз опитах се да връщам отгоре. Къде е Тершил? Те са по двама. Ня! Ти насери братки. Братовчеди. Ня! Те са братовчеди наистина. Дани, ни лузен. We are losing unity. Is your brain dead? Is your brain dead? Ако умря, то няма да играе. Може би телепорт нагоре. Ня! Тук. Сега съм жив отново. Каквото е. Стига, те само дразниха мен. Кой? Аз съм Ендърмен. Стой се да си Ендърмен. Не. Пати може телепорт при мен. Как е? Телепорт при тебе. Добре, след това. Стига, съм с...
I'm scared. I'm scared. I'm scared. Dark. Nani, pomoc. Przestań. Darkness is here. I'm scared. Darkness is here. Nie. Bravo, Dani, bravo. Vai, Bruce. Chuja. Wait, there's a home. Ty jest protobor. That is a brother shitio. Dani, ty pazej, ty. Dani. Tu idź, Dani. Давай, добре. Piu. To będzie level with noisy. What is it? Dani, как старана го бе. Wait, why darkness? Het was de darkness als Dat misro. was heel te naar darkness. Te opit wat daar op je Ja. Slinga. Goeie. Toma moto. Hey, Nee, ben je no wel. puoi graças nas. Nee, je bent samen jittery. Big boy. Big boy. Как Facciamo tu. Big boy. Facciamo tu. Facciamo tu in Spagna. Ja, ecco. Это го. Пойдем. There's a big boy. Dat is een big boy. Hey, you big boy, you go party! Hi, big boy. Hi. Hi. Shoulders. Hi, shoulders. No. Hi, shoulders. Hi, shoulders. Wait, wait, you can't. Toy shoulders. This is the toy big boy. Dai, maju super powerful. Ne. Non ti presto, vai, vedo un big boy. Big boy. Big boy. Toy is auto. Wait, wanneer? Ja. Wait, wanneer is over universe? Wait, wanneer is over universe? Dani, dimmi me 8 miliardi fame. Dat. Als het die moment op toeken, die op toeken. Ciao, devo piccarmi nego. Dat is nego. Mane wisdom nego. Koji? Big, Tresset. Server with. Su tutta la spugna. I just shit in my pants. I am the best country. I need to pick it. Don't believe it, son. What? Yes. Dani. Desi. Ow. No. Ow, molto Hey, go ready. Mas diga se Desi. Dani, Ai, ma che tu abbiamo se possiamo. Wait, what's it? Wait, why not darkness, Brad? Go to. Ня. Posti aprire pan. Teniamo pan. Ciao. Mas prima vai descontar.
Дани, ние сме най-голямата държава. Ние сме като голямото Русия. What the fuck? Ние сме бащата на Русия. Не сме бащата на Русия, ние сме тата Да, аз стирах отгоре. Какво? Ти те... Не. Ти какво става като аз стирам отгоре? Дани, телепорт обратно на мап. Аз я мая. О, здрасти! Това с Марияк се стода, аз беше много горе. Не, защото ти падаше долу. Тя телепорт на интернет. Като интернет. Сега тя къде е? Тя е тука. Покупайте ми. Хайде ми. Хайде ми. Хайде ми. Хайде. Хайде ми. Ау! Хайде ми. Дани, много горе. Къде? Пълни сме. Колко много? Коя? Къде съм? Аз бях толкова нагоре. О май гаш. Дани, ти ми... Нищо правих. Дани, ти ми уби 1 милиард и 600 милиона хора. Изнавай. Бъде има много хора. Маки се. Маки се ето тук. Дани, аз те взимам 8 милиона войници да се бият. Да. Те. Да. Тя умря. Трече моря. Трече моря. Ти може един си видял. Не. Сигурен си, че това е величина. Тя. Аз не я виждам. Аз не виждам ядо. Дали, хайде да оставим да имат контри, нали? Защо? О, бебе! О, не, Дани, 2 контри! Ти вече умря отново. Телепорт на синьо. Синьо е evil. Да, това е Darkness. Да, не. Стани бе. Къде тя? Дани, аз те помагам. Пипи! Дани, толкова си долу. Аз съм на тът спад. Да, Дани, ние вече не успяхме. Къде е тя? Тя е тука. Пипи! Само мой контри. Никой's контри. Дани, ние бяхме мъничок, сега сме най-голямата държава. Let's go, baby. Не, ние вече, Дани, чакаме 5 години. 5 години по-късно. Ние вече имаме 10 милиарда хора. Let's go, baby. Те стоят нищо правят. Да, те вече Те че предават. Те се Пой, предават. може и мистичко малко. Окей. Аз имам. Ние сме огромни. Да, ние вече спасяхме World. Няма повече World. Няма повече. Няма повече битка. Да се бият. Те казва това е Darkness. Няма повече битка. Да. Това означава няма биеница.